Хора, имаме някакъв, мисля, доста сериозен проблем. И то е, че Mobizen не ми е запазил видеото на GTA San Andreas. И няма да има видеа на GTA San Andreas няколко дни, за да... Не знам, просто няма да качвам на GTA San Andreas няколко дни. Ще изтегля друга игра, която е онлайн, ще разберете коя. Ще играя и ще кача сигурно на нея. Ще видим. Може и днес просто да не качвам, но сигурно няма. Ще кача нещо. И да знаете, че просто няма да има видеа на GTA San Andreas няколко дни. Поне колко? Една седмица няма да има видеа на GTA San Andreas. Само предупреждавам да не чакате, да чакате малко.